Здравейте, аз съм Тонита Йосифова. Уча предучилищна и начална училищна педагогика в Благоевград, Югозападния университет Неофит Рилски. За мен образованието е много важно. Ако приемем, че има два свята, ако без образованието е единния свят, образованието е нещо като вратичка, за да навлезем в другия свят. Тоест свят, в който ти инвестираш в самия себе си. И просто образованието е врата към бъдещето, накратко. И това носи много възможности и животът е много по-лесен. Да бъдем по-добри, да вярваме, че всички сме равни. Това е нещо много важно за мен. Не става въпрос само етнос, нали? Но като цяло, да не се мислим, примерно, че сме по-красиви, че сме по-умни от някого, да смятаме, че всички сме равни и да имаме любов. Това за мен е най-важно. И нещо, което ме води е: за всичко имам сила, чрез онзи, който ме подкрепява. Смятам, че ние можем да направим всичко, стига да вярваме в това.